Добър вечер, уважаеми зрители. Вчера понеделник, 17 септември, със специална декларация Демократична България заяви своята позиция по ставащото в момента в българската политика. Част от Демократична България е Да България, с членът на изпълнителния съвет на Шуменската организация на Да България, господин Драгостин Драгостинов, ще разговаряме именно за тяхната позиция по повод кандидатурата на Младен Маринов за министър на вътрешните работи и за борбата с корупцията, една от най-важните задачи, които си е поставила Демократична България и в частност Да България. Добър вечер, господин Драгостинов, добре дошли. Добър вечер, благодаря за поканата ви още веднъж. Господин Драгостинов, защо настоявате да бъде оттеглена кандидатурата на господин Маринов за министър на вътрешните работи, за оставка на цялото правителство и за предсрочни парламентарни избори? Конкретната причина да настояваме за оттеглянето на тази кандидатура на господин Маринов е най-вече компрометираното му минало, което не е изненадващо за кадър на ГЕРБ и на Бойко Борисов. Този човек определено не е подходящ за един от най-ключовите постове в държавата. Мога да дам няколко причини за това. Нашите партньори от Европейския съюз и НАТО не биха допуснали подобна кандидатура на човек, който няма доверие да получи ключово министерство за националната сигурност, което е, разбира се, и част от сигурността на целия Европейски съюз и на цяла Европа. Ако разгледаме миналото на господин Маринов, ще видим, че той е бил охранител на фигури от подземния свят, като изчезналия Мето Илиански. Има компрометиращи снимки, как вечеря в скъпи ресторанти с хора, уличени в контрабанда, като руския гражданин Арвен Хвелев. Мисля, че не бива се подценяват и връзките му с Делян Пеевски. Смята се, че той е назначен за шеф на СДВР точно по препоръка на Делян Пеевски през 2014 година. По тези и други причини смятаме, че тази кандидатура не е подходяща, но също така смятаме, че министерските промени, промените на министри няма да решат проблемите на това управление. Те се коренят в главата на управлението. Говорите за министър-председателя. Разбира се. Говорите за министър-председателя. Добре, въпреки това, което вие казвате, от Министерския съвет, от партия ГЕРБ нямат никакво намерение да оттеглят тази кандидатура. Даже виждате епичните битки, които в момента се водят между Министерски съвет и президентство по повод и неговото освобождаване като главен секретар на МВР. Вие как гледате на това противоборство и как смятате, че ще завърши този казус? Ние смятаме, че когато сменяш министри, трябва да кажеш защо го правиш. Помним как Иван Костов смени близо 10 министри наведнъж, много отдавна вече, преди сигурно 17-18 години, заради съмнения в корупция, но дори той тогава нямаше смелостта да го каже директно. По същия начин Бойко Борисов сменя министри, но ако бъде попитан каква точно е вината на тези хора, какви грешки са допуснали, той ще каже: няма такива, не смятаме, че са допуснали грешки. Което не обяснява защо се извършва смяната. Това обезмисля целият този процес, разбира се, с своя така известен усет. Бойко Борисов сигурно усеща трупащото се напрежение в обществото. Опитва се чрез такива смени да го потуши, но виждаме, че се получава на практика обратния ефект, защото само се засилва управленския хаос. Не мога да коментирам защо точно президента реагира по този начин.
Но това не е толкова важно, защото господин Младен Маринов така или иначе е главен секретар на МВР, което е достатъчно отговорен пост, за който той, дори за този пост той не е подходящ, не е достоен. Имаше протест в почивните дни. Много се коментираше и включително и в социалните мрежи, че българи от чужбина ще дойдат и също ще искат оставката на правителството и предсрочни избори. Впоследствие се оказа, че те не искат предсрочни избори, а искат този парламент да избере правителство, предложено от тях, което да извърши за определен период от време определени дейности, определени реформи, някаква програма да реализира, след която да се решават проблемите. Но както виждате, този протест нито беше толкова многолюден, нито беше така достатъчно ефективен по отношение на властта. Смятате ли, че с подобни протести може да се реализира и вашата идея за предсрочни избори и оставка на правителството? Както видяхме в последните 7-8 години в България, когато протестите са достатъчно многобройни и когато са достатъчно продължителни, те почти винаги постигат крайната си цел. Така беше и 2013 година. Да. Така беше и 2014 година. Като правителствата, съответно първото на Бойко Борисов, второто правителство и първото на Орешарски, паднаха най-вече в резултат на протести. Така че без съмнение, пак казвам, ако протестът е достатъчно многобройен и продължителен, той винаги ще постигне своите резултати. Този протест в неделя не беше такъв. Мнозина твърдят, че това е една инсценировка на самите управляващи, за да могат да в предварение да обезличат всякакви подобни протести, тъй като те се страхуват от протести. Безспорно протести ще има. Сам вие казахте, че тлее някакво много сериозно напрежение в обществото и това напрежение по някакъв начин трябва да бъде отпуснато. Един от начините да бъде отпушена, така да се каже, тенджерата под налягане и да се изпусне въздуха, беше идеята да се освободят трима министри, все още това не е факт. Но другата техника, която в момента прилага правителството, е да почва да обещава нови социални придобивки. След като беше заявена идеята, че всички държавни служители ще получат 10% увеличение от 1 януари на своите заплати, днес социалният министър заяви, че пенсиите се увеличават с почти 6%, много повече отколкото увеличението, което беше от 1 юли миналата година, което беше 3,8%. Смятате ли, че с подобни действия правителството може да запази още време и да оцелее още известен период от време или провала му е неизбежен? Аз мисля, че вън от съмнение, че това правителство няма как да изкара 4-годишен мандат. Той е на власт от малко повече от година, а вече изглежда като цяла вечност. И тази агония няма как да продължава. Няма как да продължи 4 години. Дали ще бъде 2 или 3 или по-малко от 2, не се наемам да кажа. Това зависи от цялата ситуация и от самото решението, което ще бъде взето от управляващата върхушка. Но определено има нужда от такава промяна. А моето мнение е, че всяко следващо правителство на ГЕРБ е по-неспособно, е по-корумпирано и по-наго от предишното. Така че ако има четвърто, очаквам вече то да бъде наистина много лошо. Вие сте политолог и знаете, че в една демократична страна рядко една партия може да спечели сама мнозинство в парламента. Т.е. темата за съюзника винаги е много актуална. След като по някакъв начин ГЕРБ износиха реформаторския блок, сега на път да бъдат обезличени тотално са и Обединените патриоти, за да управлява отново ГЕРБ след едни предсрочни избори, за четвърти път те трябва да имат следващия си коалиционен партньор. Биха ли се съгласили вашите хора от Демократична България и в частност от Да България да бъдете следващите коалиционни партньори на ГЕРБ, едно управление
четвърто поред. Теорията, че ГЕРБ са много силни и нямат алтернатива, е опорна точка. Ако се вгледаме в резултатите на ГЕРБ, ще видим, че на всеки следващи парламентарни избори, на които те се явяват, имат по-малко гласове от предишните. Няма причина тази тенденция да не продължи. На 2009-та имат, мисля, близо 2 милиона гласа. 1 милиони 800 или 900 хиляди. На последните парламентарни избори имат 1 милиони 100 хиляди. При нови избори, според мен, е възможно да имат и по-малко от 1 милион гласа. Поради тази причина наистина е правилно забелязвате, че им става им все по-трудно за ГЕРБ да намират достатъчно многобройни и, така да се каже, стабилни партньори, с които да управляват. И този проблем ще се задълбочава. Що се отнася до нашата партия, Да, България, няма никакво съмнение, че не бихме участвали под каквато и да е форма в управление с ГЕРБ. Още когато създавахте партията, вашия лидер, господин Иванов, заяви, че Христо Иванов заяви, че една от най-важните ви цели, може би стратегическата цел, която ще преследвате, е борбата с корупцията. Виждате ли някакъв резултат от борбата с корупцията в България? Къде са вашите най-важни и най-сериозни критики? И как вие бихте постъпили, ако имате възможност да решавате тези проблеми? България се шири корупция на всякакви, на всяко ниво. От най-ниското ниво до най-високото. От машинист от БДЖ, ако искате, до министър-председател. Белези за тази корупция може да намерим всеки ден. Само през последната седмица прочетох две статии. Едната беше за корупция при строежа на стена на българо-румънската граница, която трябва да спира дивите свине, които евентуално биха пренесли чума по животните. При строежа на тази стена коловете за поставянето й, които струват лев и 50, мисля, на бройка, са били купени за 3 или 4 лева. Следващия ден прочитах статия как българската армия купува кубинки на военнослужащите за, мисля, към 250 лева чифта. При положение, че те струват близо два пъти по-малко. И то хубавите кубинки струват два пъти по-малко от тази сума. Виждаме, че дори за съвсем дребни неща се харчат суми в пъти над необходимите. Няма как да допуснем, че това става без протекцията на властта. Това не е просто немарливост, че някой не е догледал, че някой не се е задълбочил да види как и на какви цени, по какъв начин, към какви фирми се правят тези поръчки. Това не е случайност. Това са целенасочени действия. Но тези примери, които давах, са малки. Има много по-сериозни примери при строеж на магистрали, купуване на влакове, например. Наскоро Шкода и Сименс, две от най-големите фирми, които произвеждат локомотиви и влакови композиции в Европа, обявиха, че смятат да съдят българската държава, защото те са кандидатствали по поръчка за закупуване на нови локомотиви, която е била променена. Условията по тази поръчка са били променени в последния момент, така че те да могат да изпаднат от нея. За в полза на трета фирма, разбира се. И знаете ли каква е сумата? 650 милиона лева. Разбира се. Същото се случи и при конкурса за строеж на най-дългия тунел в България, който трябва да бъде част от магистрала Струма. Няколкото чуждестранни кандидати не бяха допуснати дори до същината на конкурса, за да го спечели GP Group за 185 милиона лева. Така че от кубинките до магистралите и влаковете има корупция, разбира се. Като лъвския пай от тази кражба отива в управляващите. Той не отива дори в въпросните фирми. Като казахте GP Group, знаете, че преди няколко дена България беше
обект на медийна атака от най-авторитетните вестници, сайтове, телевизии, радиа. Някак си тук се опитаха и почти потулиха фактите и нещата, въпреки че скандала с ареста на двама журналисти, които работят по една програма, финансирана от американското правителство. Някак си стигна до хората. Пак се връщаме на темата, че в епохата на Фейсбук и на останали социални медии нищо скрито не може да остане. Та, как гледате вие на този скандал и като че ли отново нищо няма да се случи? Като че ли отново това, че бяхме урезилени и всички ни сочат с пръст, една държава, член на Европейския съюз, такова нещо не може да си позволи. Тук някак си минаха нещата и въпросната GP Group изе една декларация, едва ли не, ще съди тия, които са направили този опит за разследване, а не обратното. Абсолютно. Аз следях доста отблизо този скандал, когато се случи, ако не се лъжа, в петък. В така наречените национални медии, които наистина имат влияние и голям, най-голям дял от зрителите, Нова телевизия, BTV, Канал 1, през целия ден не излезе никаква информация за този случай в техните уеб страници, докато всички независими сайтове бяха публикували още от сутринта на този случай. Това определено направи неприятно впечатление. В крайна сметка BTV отдели 2 минути от вечерната си емисия за отразяване на случая. Нова телевизия мисля, че дори не го направи. Това определено е притеснително. Показва реакцията на медиите и реакцията на МВР показва, че България справедливо е на едно от най-низките места. Последно 113-то място по свобода на словото зад държави като Папуа Нова Гвинея, например, или Ботсвана. Виждаме, че е напълно оправдано. За какво става дума точно? Тези журналисти стигат до информацията, че служители на GP Group изнасят и изгарят на някакво поле до град Радомир, уличаващи ги в корупция документи. Звънят на полицията, която при пристигането си им слага белезници, ги отвежда в най-близкото РПУ. А същевременно се оказва, че полицията неволно е подпалила отново е подпалила този пожар, уж без да искат. В крайна сметка, част от документите са спасени и се намират в притежание на полицията. Но аз се притеснявам, че могат да изчезнат, както се случва и друг път с важни веществени доказателства. Аз, според МВР, журналистите не са били арестувани, а отведени за установяване на самоличността им. Защо трябва да се установява самоличността на някой, който дори не е заподозрен в престъпление, а е подал сигнал за престъпление, не става ясно. Разбрахме, че МВР не иска да се извини, но този скандал няма да бъде потулен. Той тепърва ще продължава, защото доказателствата срещу GP Group са доста сериозни. Споделиха, че част от тези документи в чували са били вземати от консула румънския, който е отвел и своя сънародник, втория журналист. И те в момента се намират в румънското посолство, т.е. няма как тези факти да се скрият. Освен това от сайта, където работи другия журналист, сайта Биво, твърдят, че те разполагат и с електронен вариант на част от тези документи и вече публикуваха факти и записки, които уличават кмета на Видин в доста сериозни корупционни сделки. Казва, че една от обществените поръчки, която е реализирана от GP Group във Видин, около 27% от нейната стойност е отишла за подкуп на самия кмет на община Видин. Сега дали е така или не, ние заявяваме едни факти без да сме сигурни. Ние не можем да знаем, че е точно така или че не е така. Но самия факт, че има бърза намеса от страна на полицията и на ГДБОП, не е в полза на разследването, говори, че вероятно не всичко е окей. Да, това е нашето мнение, че основните държавни институции, като МВР, съд, прокуратура, полиция,
ДАНС са овладени от организираната престъпност и работят срещу държавата, срещу гражданите. Това е така наречената овладяна държава, за която ние говорим много често. Без радикални реформи и промени няма да видим подобрения в съдебната система или в борбата с корупцията. Сега да поговорим на други две теми. Едната, как се развива проекта Демократична България според вас? Удовлетворени сте от това, което правите? Смятате ли, че вашите идеи стигат до хората, че намирате подкрепа? Защото за една партия, ако не спечели възможността да влезе в парламента и да влияе от парламентарни позиции, тя като извън парламентарна опозиция няма големи възможности. И вие в момента сами го разбирате, че е така. Разбира се, целта на всяка една партия е участие в властта на местно и на национално ниво, в парламента и в общинските съвети. Естествено, това е и нашата цел. Това е единствения възможен реален инструмент за промяна на системата, за промяна на държавата из основи. Разбира се, дори извън властта имат също начини за оказване на натиск. Но нашата цел е на местно ниво е вкарване на общински съветници в Общинския съвет на град Шумен на изборите следващата есен. Има около една година до тези избори и аз съм убеден, че ще вкараме общински съветници. Колко? Не мога да кажа все още, но ще бъдем представени там. Аз съм сигурен, имаме индикации да го вярваме. Но това ще бъде само началото на нашата работа. Последния път, когато бяхте тук, общественото мнение в Шумен беше силно развълнувано от една наистина важна тема. В случая със сечта на липи и други дървета. Тогава така или иначе се стигна до някакво финализиране на скандала, да го наречем. От общината отрекаха това, което се изнася по медиите да е истина. Признаха, разбира се, че има и сеч на дървета. Но така или иначе това в известна степен постави в неизгодна ситуация пред избирателите, сегашното ръководство на община Шумен. Вие тогава също заявихте много категорично в специална декларация, че не сте съгласни. Вие бяхте един от първите, които, така се каже, алармираха по тази тема. Има ли нещо ново, което да ви притеснява и което да ви дава повод да сте недоволни от това, което става в Шумен? Моето мнение е, че град Шумен не се управлява с визия. Липсва цялостната визия как да изглежда града. Нещата се правят на парче, ад-хок, както се казва, без да има цялостното виждане. Това се отнася и за ремонта на улици, ремонта на тротуари, поддръжката на подлези, зелени площи, междублокови пространства, детски площадки, почистването на града, кошчета за боклук. Виждаме 300 вида различни плочки, 300 вида различни видове кошчета за боклук, 300 различни вида осветителни тела. Нещата не се правят по този начин. Трябва стандартизация, трябва мисъл, трябва заимстване на ноу-хау от градове и държави, които са по-напред в градоустройственото си развитие. Защото основните дейности на една община, още от античността, са градоустройството, чистотата и опазването на реда в града. Това са основните неща, върху които трябва да се концентрира една община, а не върху това каква общинска фирма да бъде създадена с цел да се откраднат някакви пари. Не е работа на общината да има фирми, които да менажира. Община Шумен има една камара, фирми, общински дружества, които са напълно неефективни. Шумен е побратимен с
много, с няколко всъщност града в Европа. Например, град Дебрецен в Унгария, град Макон в Бургундия, което е Франция. Аз съм бил в двата града. Мога да кажа, че те са десетилетия напред в градоустройствено отношение от Шумен. Община Шумен може да прати делегации там, които не само да ядат и да пият, но и да вземат малко ноу-хау от техните си колеги, които според мен с удоволствие ще им го предоставят. Преди около месец имаше такава делегация в Дебрецен. Бяха заместник кмета по финансовите проблеми, госпожа Татяна Костова, и председателката на Комисията по образование и наука. В Дебрецен няколко дена бяха там, доколкото разбрах, подновяват се отново отношенията между Дебрецен и Шумен, още повече, че посланика на Република Унгария в София е с изключителни симпатии към Шумен, скоро бяха и по повод годишнина на Лайош Кошут. Така че ние по принципи на национално ниво имаме добри отношения с унгарците. В известна степен това противоречи на казаното от вас, но що се отнася до другите градове, да, като че ли международната дейност на Шумен е позанемарена, а това в крайна сметка има значение, разбира се. Чуждия опит винаги може да бъде ползван, още повече, че това са градове по-големи от Шумен, по-напред в своето демократично развитие и има какво да се вземе винаги, стига човек да иска и да го приложи най-вече. Но все пак, ако попитаме сега управляващите, те има и с какво да се гордеят. Т.е. не може тотално и категорично да се отрече това, което правят. Ето Арена Шумен е наистина едно бижу. Ще видим как ще бъде използвано в последствие, но така е арена, че там се промени и облика на тая част от града. Залата дава възможност за хубави спортни, културни, дори и политически събития, което пък ще оживи нашия живот, ще динамализира това, което става в Шумен. Това е добро. Така или иначе направиха се ремонти и на улици, и на тротуари, асфалтираха се съответните площи. Санирането също дава някакъв друг облик, където по случай първи учебен ден, 4 учебни заведения бяха санирани. Някъде още не са завършили ремонти, но така или иначе ще завършат. Нова среда, нова обстановка за децата, това е добре. Тоест, като че ли тотално да се отрича не е обективно, въпреки че има какво да се желая. Съгласен ли сте с мен? Ако ме попитате дали градът не изглежда по-добре в момента, отколкото преди 15 години, например, отговорът е да, със сигурност. В много отношения, което е нормално предвид многото средства, които се изляха от Европейския съюз по различни програми. Аз смятам обаче, че резултатите можеха и могат да бъдат за бъдеще много по-добри, защото дори не се доближаваме до нивото на държавите, с които членуваме в един съюз. Нито като улици, нито като тротуари, нито като зелени площи. Шумен има нужда от цялостна визия, а не работа на парче. Залата, разбира се, е нещо позитивно. Трябва да се помисли за всички пустеещи терени в града ни, които могат да бъдат използвани за обществено благо. Имам предвид изоставената сграда на почтата на центъра. Мисля, че е време за сериозна дискусия, включваща всички жители на града. Какво трябва да се направи с тази сграда? Защото тя не може да продължава да стои по този начин. Освен, че загрузява града ни ужасно, тя заема и централно място, което може да бъде използвано за нещо друго. Това е идеалният център на града. Така че дали трябва да бъде довършена, съборена, е въпрос на дискусия. Същото се отнася и за военното училище, по-голямата част от което не се използва предназначение. А това е огромен терен, който може да отвои центъра на града. Може да бъде направен парк, пешеходна улица, обществени сгради. Това би променило облика на цялостния облик на центъра. Същото може да се каже и за теренът на тежкия полк, който също е огромен терен и пустее. Той не е толкова централен, колкото тези, които споменах, но също много важно.
Много централен терена, където се намира порутения летен театър. Също така. Ами, искам да ви попитам на края на нашия разговор, след като непрекъснато критикувате това управление, че няма визия, работи на парче, готова ли е партия Да, България в Шумен да представи на изборите след година такава визия, за да могат шуменци да се ориентират към кого да насочат своето внимание и своята подкрепа? Да, готова е. Да, България е готова. Ние работим върху тази визия и ще я представим. Благодаря много за това участие, господин Драгостинов. Уважаеми зрители, това беше господин Драгостин Драгостинов, член на изпълнителния съвет на общинската организация на Да, България в Шумен. Аз също ви благодаря, както господин Драгостинов, за това, че гледахте отново телевизия Шумен. От нашия екип пожелавам ви приятна вечер. Довиждане, ще се видим утре в 19.30, а уния, които не успеят, могат да гледат предаването в неговото повторение в 23.30. Довиждане, до утре!